Новоизбраният председател на парламента Талат Джафери получава подкрепата на Съединените щати и Европейския съюз, което означава, че Трайко Веляновски вече не е председател на парламента. Това каза лидерът на Демократическия съюз за интеграция Ли Ахмети след срещата с помощник държавния секретар на Съединените щати Хойт Брайан И, който от снощи е в Македония. Ахмети благодари на международната общност за това, че са признали Джафери като председател на парламента. Той бе избран за председател на Македонския парламент на 27 април от депутатите на Социал-демократическия съюз, на Зоран Заев и от албанските формации. След избора му обаче се стигна до нахлуването на стотици протестиращи в парламента. При сблъсъците бяха ранени над 100 души – депутати, служители на парламента, насилите на реда и журналисти. ВМРО ДПМН обаче смята изборът на Талат Джафери за нелегитимен и в нарушение на правилника на парламента и на конституцията на страната. Крайно време е след всичко, което стана в парламента, всички да се осъзнаят, че страната върви в отрицателна посока и да се приеме новата реалност. Новия председател на парламента каза още Ахмети и поясни, че ДСИ е решена да продължи процесът по сформиране на правителство. Освен Сали Ахмети, Хойт Брани и проведе среща и с лидерите на още две албански формации в Македония – Сърме Таравари и Весел Мемеди от Албанския алианс и Билал Касами от движението БЕСА, както и с лидера на Демократическата партия на албанците Мендух Тачи. Днес Хойт Брани ще разговаря още с президента Георги Иванов, с лидера на ВМРО ДПМН Никола Груевски и с ръководителя на Социал-демократическия съюз Зоран Заев.